Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днес ги имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и с хората. Днес си тук, утре не, за това живей. Предатели, само приятели са на гости. Добре дошли, приятели мои, заповядайте. 100 дава, 200 получава, ръка, която дава. Стоп оркестъра. И така, един хубав кючек за моята весела компания. За Ицо Златния, нали? Минко Златния, ето го човека. Аз ще седна тук да мога да чу. Дай ми ваня стъж, колега. Минко Златния. Чакам те, Злато, на нашето място. Магавато завинаги. За Минко Златния. И за Минко Златния, и за всички гости! Айде!
Браво! Хайде! Така пожелание на Мирела, кючека беба. Кючека на беба, Мирела на всички си проблема искате да е. Хайде, Мирела! Дошли на Митко и Гери на Гергана. Така, 100 лева, 200, 300, 400 лева от Митко и Гергана, да бъдат живи и здрави. Хайде един кючек.
Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днес ги имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и с хората. Днес си тук, утре не, за това живе. Всички сме гости на този свят, беден и богат. Парите днес ги имаме, утре ги нямаме. Така е, брат ми, живота, така и с хората. Днес си тук,